Събрали сме се да подкрепим битката за борбата и за връщането на Катерина в семейството й. Тази битка няма да продължи с Катерина. Тя ще бъде за всяко следващо и отнето дете от службите, независимо в коя част на света. Недоумявам как специално в Германия, която се има за една правова държава, се работи с презумпцията, че си виновен до доказване на противност. Това е недопустимо. В момента те са длъжни да доказват своята невинност, а не съответните служби, които ще трябва да го правят. Имаме подкрепата на народа, което е видно. Имаме подкрепата и на заинтересованите лица, които имат власт да го направят. Смятам, че и се надявам в най-скоро време детето да се бъде при мама и при тях. Назначена е де-факто втора експертиза, която е от немска болница, но доколкото имаме информация, тя още не е готова. Като време колко ще се проточи, никой не може да каже. И всичко е на момент изчакване. До кога ще се чака, никой също не може да каже. Не е насрочено второ дело. Всичко се тече както е явно нормално за тях. И дай Боже този проблем да се реши колкото се може по-бързо. А според вас как се развиват събитията? Дали в положителна за семейството? Ами надявам се, че е в положителна. Слизаме надолу по Воло на самото място. Така че нека всички сме заедно до самия край. Слънце надолу от град Коврат, защо сте тук днес? За да подкрепим наша съгражданка, на която е отнето детенцето, според нас неправилно, и настояваме да бъде върнато на родителите си. Колко човека от Коврат се включиха днес на този автопоход, така наречен? Около 20 човека успяха да дойдат, понеже повечето работят и в събота. Какво искате да кажете на хората от Коврат, на хората, които подкрепят семейството? Ами, нека да бъдем малко по-единни. Искаме това дете да бъде върнато на майка му, на баща му и социалните служби в Германия да махнат своите ръце от това семейство. Днес родителите излязохме да защитим едно наше българско дете. Това е Катерина, едно 7-месечно бебе. В жалост отнето от немските социални служби. Аз по-скоро ще го нарека отвлечен от немските социални служби. Въпреки че законът им го позволява, но морално това е чиста кражба. Без съд, без присъда, българско дете. Не се съобразяват с българското мнение, не се съобразяват с България, с това, че настоява детето да бъде върнато. И в един момент какво се оказва? Ние сме в един съюз, работим заедно, а в крайна сметка правят каквото си искат. Настояваме Катерина, 7-месечното бебе, да бъде върнато на майка му и баща му моментално, да се прескочат абсолютно всички техни процедури и детето да бъде върнато в дома му. Настояваме в България да не върви по този модел на Германия, всичкото това законодателство, което вече там работи, както и в други европейски страни.
Искаме България да е едно кътче в Европа, което семейството ни е докоснато и няма от какво се безпокои. Затова се борим и затова протестираме. Като мирни граждани, дисциплинирани, ние няма да запушваме нищо, да ще изразим своята позиция. Затова събираме само на древната площ. Заповядайте. Това е нашите. Каква европейска държава е това? Ние настояваме българите да бъдат чути. Отнето без съд, отнето без присъда, всето назначи. Това дете да бъде върнато на майка му и баща му. Незабавно. Да се прескочат за абсолютно всички процедури, всякакви съдилища и всичко каквото е. Веднага детето да се върне на майка му и баща му и да се приберат в България. Гем! Hände weg von unserem Kind. Bitte. Gleich. Noch einmal. Hände bitte weg von unserem Kind. Geben Sie bitte Katharina weg. Gleich. Случаи като Катерина. Не сме съгласни. Камо ли едно бебе, което се нуждае от майка си, от баща си. Желаем Катерина да бъде прибрана в своето семейство. Върнете Катерина! Върнете Катерина! Върнете Катерина! Върнете Катерина! Няма да позволим да остане там. И трябва да се борим до край. В момента трябва да ни държат. Тези сълзи трябва да се... Демокрация. Това е тоталитаризъм. Не може да кажем, че сме свободни хора, при положение, че някой има право да влезе в дома ни и да ни вземе децата. Това е. Затова нека не се уморяме. Не сили просто да стоим и да гледаме хилядолетие. И нямаме намерение да се предаваме. Германия чуй! Върни Катерина! Германия чуй! Върни Катерина! Катерина! Върнете Катерина!